Аз зелените коридори не ги одобрявам, не защото намирам нещо лошо в тях, ами просто не мога да запомня датите, часовете на пазаруване, трудно ми е. И затова измислих едно така невинно подобрение и заобикаляне на тази наредба, която искам да споделя с вас, ако не сте над 65 години. Значи съветвам, като влизате в магазин в незелен коридор, да се дигизирате. Например, аз, нали, се увивам цялата и слагам очила. Нали, възможно да са тъмни, за да не ви видят, примерно, че нямате много бръчки. Нали, изцяло се покривате и се пригърбвате. Ако може, вземете един бастун. С бастуна също ще заблудите магазинерите. И най-силното оръжие всъщност е да държите и така в магазина едни стотинки и преди влизане да почнете да си ги броите. Колкото по-жълти стотинки, толкова по-добре, толкова по-ще изглеждате на пенсионер. Нали ме разбирате? Нали? Или, и така и да се тръшкате за цените. Колко всичко е скъпо, така никой няма да се усъмни, че не сте пенсионер. Татяна Кристи, колегата Татяна Кристи от Варна, на бряхата ни линия, публицист, радетел на политическата сатира. Здравейте, Татяна! Здравейте, Люба, отново! Защо според вас се случва това, което психиатърът Владимир Сотиров нарече коронавирусно насилие? При това често пъти примера идва от властта, от върхушката, от нейните рупори. Наплив избива скрита агресия, според него, която става явна под формата ушна загриженост за хората, включително и въпросните зелени коридори, в които могат да влизат само възрастни хора, пък младите не могат да влизат. Става дума за някакъв ред, който напомня на отвеждане на говеда в кланица. Защо избива това насилие? Аз не съм първата, която ще го каже. Това избива поради тоталната неадекватност на това правителство. За реакция на кризата, за реакция на развитието на пандемията. И това е тъжното, защото ние виждаме едни хора, които се опитват по някакъв такъв папагало, маймунски начин да копират как се справят хората на други места, но както всичко останало, не им се получава. Ще дам пример. Аз, ако напишете на английски в Google зелени коридори за възрастни хора, нали, тази фраза на английски, около 5-10 линка ще изкочат на английски за България единствено, че в България има такъв прецедент за мерки. Аз лично не видях никъде, може и да има в някоя тоталитарна държава или на някое друго място или авторитарна държава, където има такива задължителни коридори, но аз лично не видях. Това, което те се опитват, чули, недочули, разбрали, недоразбрали, е да генерализират справянето с кризата, нали, давайки протекция уж на по-възрастни хора, копирайки, опитвайте се да копират от други страни. Обаче в други страни не се прави така. В други страни се дава възможност на бизнеса да определи в зависимост от бизнеса си какви мерки да взема. Ще дам примерно имам наблюдение върху Америка, където живях част от кризата. Да. Там не излезе на федерално ниво и каза, пенсионерите ще влизат в магазина от толкова до толкова, другите няма да влизат, както и никъде друга да не съм чувала такова нещо. Това, което е дадено възможност, е първо да се защитят не само пенсионери, въобще уязвими групи, бременни жени, хора с имунни заболявания. И това, което се прави, са препоръки. Към бизнеси и към хората, разчитайки на тяхната съвест и разчитайки на етичния бизнес. И какво правят? Различни бизнеси подхождат по това по различен начин. В зависимост от размера, в зависимост от какво правят. Например, има бизнеси за храна, големи магазини,
които в щатите пускаха през цялото време хора, но само по 30 човека. На входа стои един, пуска на изхода, като излезе човек, пуска следващия човек. И имаше специални прозорци, обикновено рано сутрин, наистина за възрастни хора и за уязвими хора, където се казваше да не влизат други. И никой не се е замислил да се юрне, примерно в 7 часа, млад човек или здрав човек да се юрне в тези коридори, защото имат съвест и защото се съобразяват. Други магазини имаха само, само отворени прозорци в обикновено рано сутринта за такива хора. Но пак зависи. Ако е голямо пространството, това има повече смисъл. Ако е по-малко пространството, където в България повечето магазинчета, хранителни, квартални събират 3-4 човека. За какви коридори, за какво става въпрос? Това е едната страна. Другата страна, дискриминацията върху възрастните хора. Някой е решил, че 65 години е някаква изключително стара, кошмарна възраст, от която всички ще умрат, ако хванат коронавирус. Абсолютни глупости. На 65 години много хора са активни, работещи, по-здрави, дори от много по-млади от тях има такива. Ама те не могат много хора да се пенсионират, бе, Татяна, на 65 годишна възраст. Защото трябва да работят. Защото някои пенсионери работят. Обаче, откъде идва тази склонност към дамгосване, която обаче изведнъж тая корона криза някакси развихри. Развихри. Ти няма да се лекуваш, ако си заразен, ти ще се лекуваш. Ти си възрастен, няма да влизаш. Ти си млад, няма да ходиш в аптека. Непрекъснато поставяне на дамга, на белек върху хората. Все едно, че става дума за животни, които ги жигосват и не го разбират, не чуват. Пак казвам, начина за справяне с мерките е отражение на властта. Каквато е властта, такава е държавата. Такова джавкане, което видяхме в началото от господин Всички ще умрем, караница на хората, и не само той, премиера се позволява да се държи по абсолютно просташки начин с гражданите на републиката, да ги назидава като някакъв овчар. Това идва от... Първо, разбира се, тоталитарно наследство, което с тази власт няма как да се изчисти. Тя е почти реплика. И абсолютно неадекватни хора, които не знаят как да прекарат всичко това през човешкия ъгъл, през състраданието, през оптимизма. Вие да сте видяла някои от тези брифинги и всякакви такива апологети на Всички ще умрем, да се усмихва, когато говори с гражданите, да каже, че има светлина в тунела, да даде препоръки, т.е. да не дава заповеди като надзирател в концлагер. Да. Особено, когато са толкова незнаещи, неадекватни и несправящи се с тази криза. В момента, поради този хаос, който е създаден от това нелепо правителство, което упорито не знам защо не иска да напусне властта, след като абсолютно не може да се справи нито с кризата, нито с нищо друго, хората се мутаят от едната страна на уста Всички ще умрем, и от другата страна на уста абсолютно нищо вече не ни пука, от нас нищо не зависи, ще го караме както дойде. А правят се мерки, но тези мерки да ни... Аз не съм видяла някой да ходи административни работници или каквито и да е служби на реда, да ги контролира тези мерки. Практически тези мерки са там. Аз не съм видял някой да бъде в последните месеци глобен, както в началото с тези глоби, нали, смешни. Те си издават някакви заповеди, хората си правят кой каквото реши, общо взето. Тотален хаос в информацията на правителството за тази криза. Виждаме какво се случва в това. И това, което каза предишния събеседник, нали, едно елементарно проследяване на заразените хора с нали, и изолиране и така нататък в карантина, би свършил много добра работа. Обаче една позната ми каза вчера, до мене на опашката стои един човек, каза, сега закарах баща ми в болница в COVID. Сега отивам да пазарувам. Тоест, никой от тези хора, които се появяват по телевизията или там, където се появяват, не възпитават хората в отговорност.
А защото не могат да го направят, защото хората не виждат в тях отговорни нито личности, нито политици. Те виждат в тях карикатури, с които нито могат да се асоциират, нито да им вярват. Ето оттам идва цялата тази гротескна ситуация. Добре, Татьяна, разбрах, но ясно, обаче не мога да разбера защо, ако възрастните хора, които биват откровено унижавани под формата на грижа за тях, търпят това нещо, защо техните деца търпят това нещо? Аз не разбирам този тип фундаментално търпение, което позволява унижение на майка ти и на баща ти. Как е възможно такова нещо? Какво да направят? Да съдят държавата? Да. Какво да направят тези? Ние имахме 4 месеца протести от кога? Юли, август, септември, октомври. Значи, над 4 месеца излезе здравото население на България. Младото, образованото, искащо реформи. Те какво направиха? Тоест, хората са вдигнали ръце от това правителство и от тази власт. Те нито могат да комуникират с тях, нито тя иска да комуникира с тях. Ние имаме премиер, да те цитирам, на блуждаеща джипка, който няма смелостта и топките, нека така да го кажем право куме в очи, да се появи на една пресконференция всяка седмица като отговорен политик поне, ама не пред своите клакьори и клакьорски медии, а пред други медии също, защото има и такива, и да отговаря на въпросите, защото той е избран там не да ходи в блуждаещата джипка, като летящия холандец из пустите пътища на България. Той е да управлява. Очевидно не може. Очевидно не може. За това какво да правят хората? Знаеш какво правят хората? Не им пука. Виждам пенсионери да пазаруват в малките магазинчета, когато си искат, както и млади, както и други хора да си пазаруват. Защото знаят, че нищо няма да се случи, знаят, че кризата не може да се контролира. И общо взето, спасението на даващия е в самия давещ се. Тоест да бъдем отговорни. Татьяна, в студиото е един великолепен режисьор, Нина Димитрова, и един чудесен актьор на едно откритие, Димитър Несторов. За мен това е въпрос към тях, въпрос на драматургия. А сега след малко ще ги включим в нашето предаване. Обаче ти ми кажи, ти си човек, който се занимава с сюжети, с публицистика. Такова реми между населението и властта, докъде може да доведе? Докъде? Това е вечен шах, както се казваше в при Илфи Петров, нали? Вечен шах. Нищо не може да се направи. В момента очевидно нищо не може да се направи поради тая патова ситуация. В момента единствено трябва да стискаме палци от 5000 заразени да не станат 20 000, нали, заразени, и да се изчакат тези избори редовни, до които не трябваше да ги чакаме, защото ако беше дошло едно служебно правителство от професионалисти, технократи, със сигурност, но не те, които обикарате статуковото десетилетие, нещата щяха да бъдат много, много по-контролируеме. В момента е извън контрол ситуацията. Всеки ден виждаме различни заповеди, всеки ден. Хората не помнят, аз ги чувам по улиците като хора. Те не знаят какво се случва, колко часа, как часа, новите заповеди на Министерство на образованието, кой кога ще учи, някакви списъци пуснали. Ма това, тези тогава, ма това. Това е шизофренична история. Тоест няма абсолютно никакъв план, по който действат. Те действат ад-хок, ден за ден. Разбрах. Публицистът Татьяна Кристи от Варна на пряката ни линия с един коментар за шизофренната ситуация, в която живеем. И благодарение, разбира се, на здравия разум, в кавички, на това правителство, което се научи много да ни се кара по един и същи тертип. Сега ще видим дали той работи. Благодаря на Татьяна. Продължаваме към Нина Димитрова и Димитър Несторов след едни кратки реклами. Честно казано, с Люба Колезич остава да видите. Двама бели клоуни и една приказна илюзия.
Режисьорът Нина Димитрова и актьорът Димитър Несторов за юбилейните 15 години на постановката «Каквото направи дядо, все е хубаво». Една снежна комедия, определена като шедьовър за загубения рай. И накрая, една история с 3 годишна давност. Експертът по комуникации Петър Кърджилов за неправомерното си уволнение от БАН, защото изтъкна ролята на академията. И още за пиар провала в управлението на корона кризата през 2020. Останете с нас. Продължаваме веднага след рекламите по Евроком.